Аз от 26 години имам тази болест. Тя се крие доста време. Вземни ми изпит в Пловдивския университет. За първ път ми потъпе ръката, впоследствие вече почна и другата ръка. Аз не подходих сериозно първоначално и когато вече отидах, тя беше се настанила удобно. Тогава бях на 26 години и имах 2 деца. Треперенето беше само айсберг. Иначе нещата бяха гъчкани с различни изненади. Като се почна от промяна в гласа, сухота, алергии. Опитам се да бъда професионален писател, което е невъзможно в нашата държава. Занимавам се с издателска дейност, издавам книги на млади български автори. Покрай е мила. Сега с детската литература се занимавам напоследък повече. Някои неща готови ги взимам от нея и готвим една книжка такава. Но, за жалост, в магазина искат пари, а не стихотворения. Децата в детската градина, всеки казва, пък моя татко еди какво си направил, а пък моя татко еди какво си донесъл. Мила казва моята майка. Жена ми, която много хора и съчувстваха, когато са мъжи за мен, тя не се опитва да ми налага някакви модели на живот. Прехвърлил съм половината болест на нейните плещи. И затова съм и благодарен. Не бих казала, че е лесно да се съжителства с човек с здравословен проблем. Понякога, за съжаление, периоди, в които се чувства по-зле като цяло, по-засилен е тремора или сковаванията, притеснен, по-напрегнат и съответно почвам да се напрягам и аз, особено ако му се наложи да ходи да върши някаква работа навън. И аз, примерно, не мога да бъда с него. В такива моменти, примерно, него му се случва дори да заспи в градския транспорт и да се събуди на друга спирка. Много често му се случва да забрави някъде нещо и, за съжаление, се чуват и реплики от типа на глегопата, от кога толкова рано, нали, се е подкрепил вече, което е кофти, че си го мислят хората, но не всеки си дава сметка, че не е нужно да си пил, за да изглеждаш по определен начин. Така. Иначе, налага ми се понякога, включително да му нарежа пържалата, примерно, защото не може да я нареже само заради тремора. Налага се да пиша вместо него, да набирам някакви текстове вместо него, просто защото работата му го изисква. Приятно е човек да си говори с него. На мен лично той ми действа много спокойно, особено когато и той е по-спокоен. За 20 години написах 3 книги, които невъзможно е да не присъства там господин Паркинсона, защото той ми е ежедневен спътник. Списанието, което излизаше в продължение на 7 години, Сетива, сега отново е на път да се появи пред очите на аудиторията и ще има 2 рубрики, които засягат живота на болния с Паркинсон. Това е един от нас изподелено. И фактически това е връзката ни със света. Към братята и сестрите по болест бих казал едно кратко стихотворение. Дълъг е пътя на ласката от сърцето ми към света. Това е според мен. В тези думи е заключено една съдба, т.е. различни съдби с едно не так толкова страшно звучащо заглавие – Паркинсон.